Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нашето бедствие и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Чудотворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век.